Тестваме viral рецепти. За да не ги тествате вие. Дай да видим какво имаме тук. О, так не са. Тортила кебаб. Искаш да го правим? Да, ще го правим. Няма как. Айде да За действаме. мускули. Точно така. Правки. Слагай ги. Една лъжица доматено пюре. Дървена чушка, лук и чесън. Това мачкаме. Малко прилича на сърце. Ако мога да направя сърце. Нали? Трябва да режем май така. Да. Са режели. Така се това. Малко неравно. Можеш да ги нанижиш. Да. Така ли? Ево в формата. Има още не. Тестваме. Харесва ли ти как изглежда? Да. Дай да съм първи този път, искаш? Добре. Не става. По-добре не. Супер е, перфектно е станало. Изми с малко чеснок сос. И малко картофки. Уникално е, нали? От 1 до 10 колко е? 540. Супер! Става или не става? Става! Става!